Правя погача на малки парченца, когато е предназначена за споделяне с повече хора. Така всеки може да си отчупи една красива част от нея, без да разваля визията на цялата композиция. Днес ви показвам това лесно, но много ефектно оформяне, което ще подчертае вашата сръчност, артистичен подход, а също ще предизвика истински възторг сред хората, които ще се докоснат до печивото. Оформянето е лесно и забавно, стига човек да прояви малко повече търпение към всяка част. Преди печене предпочитам да намажа тестото с разтопено масло, малко жълтък и самардала за цвят и деликатна соленост, но вие може да се спрете само на жълтък, например. Не използвам семена за допълнителна украса, тъй като те определено изместват фокуса от основната идея на оформлението, но разбира се, че всеки сам може да прецени това и да развихри фантазията си. Идеята е чудесна, нали?